Здравейте, Майнкрафт маняци! Ето ни в следващия епизод, може би 77-ми. Не знам, вече взех да им забравям бройката, да, би трябвало да е 77-ми. Не съм сигурен, но... Ето, тук монтирах това табло така, само на проценти. Хоп! Да се вижда. Снимка си направих. И така. Както казах в предната серия, ще започнем да правим едно устройство, което няма чак толкова голямо приложение вече, след като съм направил тая компютърна история, но то е допълнение към същия мод компютърно и улеснява още по-сложни машинарии. По принцип то помага много добре твърде големи проекти с много хора в мултиплеер, но и за мен може да стане полезно. Това е част от този мод, което е така нареченото MAE Crafting или AutoCraft, някои му викат. Това е една голяма мултиблокова структура, която се слага, в която се залагат рецепти и вече когато ти потрябва някакъв продукт на база тази рецепта, тя сама прави продукта и ти го доставя направо тук в компютъра. По принцип тази структура се прави от доста блокови. Аз имам доста ресурси вече, но ще видим дали всичко ще ми стигне, защото ми трябват около 100 блока и нагоре. Поне за тази толкова тази големина, която аз съм намислил. Тази структура започва от 3 на 3 на 3 куб и може да се прави, няма лимит нагоре колко се прави. Но аз съм решил да я правя 5 на 5 на 5. За целта ми трябва, тя се прави от 4 нищица. Така, първото е... Я да го напишем, да го видим. Чакай сега. MAE Assembling... Ей, това е. Assembler Containment Wall. Направих една лека предварителна калкулация, от кое колко ще ми трябва, за да не правя излишни, понеже трябва доста кристали и работи. А пък, ако не оголемявам повече структурата, ще са ми излишни. Няма смисъл да правя много повече от тия неща. Затова, от този асемблер контейнер ми трябва 44. Виждате за какви количества говорим. Сега, този AutoCrafting вариант, който тук имам, е много добър. И почти изява част от функциите на това, което правя в момента. Ако го нямаше този вариант, щеше онази машина да има страхотни преимущества, но... Чакай, че се заприказвах и... Така. Това е първата машина, която ни трябва. Втората, която ни трябва, се казва... MAE Head Ventil ли беше нещо? Така, хед вентил. За нея тя... Хопа, добре. Нямаме тези нищица, нали? Тия, по принцип, решетки трябват много, така че ще направим повече. Така. От тези вентили, по принцип, не трябват 54. Вижте за какви количества говорим. Така. 54 тук е трябва. Сега, 1-2, ако нещо съм объркал, 44, още 10. Така. Другите параметри вече са по-скромни. От третото, което е паттерн... MAE Pattern Cubish. Пробе. А, тук Cubish. Нещо, клавиатурата не хвана време. Не. Pattern Provider и това е. Уй ля ля. От това ми трябват 18 май. Леле, всичко ли имам? А, какво нямам, бе? Ма аз такива
36 такива матрици да имам. Conversion. Я да видим колко имам от тях. Убрал. Явно съм се изнервил тотално. Не съм ги направил. Аз изстрелям, то се пише. Тъпа игра, значи. Така. Да, ще не почваме да ги правим. Какво нямам? Storage cell. Делим, и crafting table. Стига, бе, crafting table. Не искам да си го. Направим малко crafting table. Ти от кой бяха? Какво са бяха? Wood. Ама аз също така ги правя. Защо се занимава глупости? Мой pattern provider. Така, правим така. Това го няма. Цък, правим един стак. Хоп, готово. Има бърз метод, бе, какво се услушвам? Чат. Storage cell. Внутрият. 36. Изкушавам се да трясна клавиша с 64. Ама. Ей, ми направих го. Както и да е. Хоп, всичко ли е? От това не трябва сега 18. Чай да имам колко вам да направим. 10. 18. И от четвъртото фактически, което е крафтинг цепилото. Крафтинг цепило. Ей, това е четвъртото. От него ми трябват деветки. Дали ще можем да направим? Не се знае. Така, браво. Май всичко имаме. Бри, чудо. Не му не върки. Браво. И така. Сега, да видим тази структурка. Дали ще можем да изгубим? Мисля да е цапардосаме и тук. Сега, аз не знам тая стена за какъв чеп ми е тук. Абе, нека си седи сега. Седи, ама тук много ми са пречки. Ще трябва да я поизместим малко май тази стена. 1, 2... Не. Няма. Да. Първото, тези, Assembler Containment Wall, то се казва, че е wall стена, се слагат само по ъглите, понеже казах, че ще е структурата 5 на 5, ето така се слагат. Само по ъглите на куба, който ще се образува. Никъде другаде. Така, 5. Малта е да. 2. 3, 4, 5. Така. Вижте каква шириния става тук. Циганска работа малко, но няма значение. Какво да направим? Таква се структурата. Виждате за каква структура става дума. Какъв блок? Сега. Това хед вентилацията се слага в стените само. В шесте. Дали му не се чупи сега? Оп, да, добре. Много бързаше. Само в шесте стени на куба, не във вътрешността. Така. Внимателската. Да няма резил да стане нещо. Така. Сега тук също. Окей.
Запушим и тази стена, май. Айде, от нас и последната няма да я запушим, защото трябва да натъпчим и вътре другите работи, което е логичното. Сега, тези другите неща се слагат по принцип уж по-равно долу-горе, ама не много, защото при мен не става много по-равно. Тези, които са паттерн провайдера, доколкото я чакай да го чупат. Доколкото знам, те са за броя на рецептите, които се позволява да се слагат. А другите CPU-тата са за скоростта на правене на рецептите. Сега, понеже ни за никъде не бързаме, и аз зато и много и не се и притеснявам, зато и реших да ги направя две трети с количествени рецепти, една трета с скорост. Естествено, тази структура би трябвало сега, като я запуша, да се сглоби. Ще видим за кой да реч. Чат, сглоби се, стана. Браво! Браво! Май ще стане и ще тръгне. Yes! Сега, тая структура се мисля, че трябва да се подкачат разни работи към нея. Обаче, какви първо, мисля, че трябва да подкачим и кабелации. Но какви? Какви? Не знам, мъй е интерфейс ли е. Сега. Ще видим за какво иде реч. Трябва да вкарам малко кабел. Кабелите откъде идват. Кабел, примерно, идва от тук, отдолу по средата. А, аз и от тук мога. Той сто пъти го разкопавам. Тук тъй, че... Мисля, че няма проблеми. То свикна да се разкопа. Тъй. Да, няма майни. Виж, май по-хубаво тук отдолу да си го. Да, май тук отдолу май най-добре. Къде беше обаче точно? Това е под... И третия ред. Под третия ред. Ей, за тук говорим, нали? Да. Така, оп. Нямаше нужда да чупя горното. Понеже, нали сме много чавръсти. Тъй. Сега, идея си нямам към как се подкачва. Кейбъл имам ли бе? Естествено, че не съм взел кабел. Добре бе, няма проблем. Мой кейбъл. Жик. Така. Другото, което ми трябва е... Не знам какво ми трябва друго. Кейбъл за сега. Общо взето импровизиране. Общо взето се учим на този мод, така че който знае да подсказва какво правим. Тъй. Сега, добре, тук малко по-разкопахме. Станахме като така. 18! И да, аз 18 съм сложил. Значи 18 страници с рецепти мога да събирам от това. Вътре колкото сложих купчета от единия модел. Всяко определя колко такова може да се сложа. Колко страници. Всяко купче една страница с рецепт. Така. Сега. Ням-ням. Ням-ням-ням. Тъй.
Да видим нещо, което го нямаме направено. Дали можем да го направим днеска. Как работи тая система? Система Halifax. Ко можем да направим? Basic процесор Assembly. Не бе, ами... Така. А, примерно платки. Нямаме сега платки. Хоп. Електроник. Циркът. Дрън-дрън. С стил ли? Защо с стил? Чуд кога ги правим с стил, бе? А, сектир, бе. А така. Смени, имай се с друго. Не стяваме с стил, искаме с... Така, точно така. С рафинирано желязо. Сега. Взимаме... Един стък копър. Взимаме рафинирано и редстоун. Така. Сега. Друго козияме. Нищо. Отиваме на другата машинка, ей на тая, дето правим. И правим рецептата. Така. Имаме заложени прави и кодираме. Идва ни тук така. В тая машинария слагаме. Хоп, можем да правим вече платки. Я да видим дали можем да направим, дали ще се появи. Ако напиша вече сирк, ето ви, о, аз имам 733. Уф, боже, боже, смятай. Каква гнасатия само. Добре, ама нещо друго, което не можем да правим. Engine. Обикновен двигател, примерно, не можем да правим. Ето, сега ще го заложим и рецепт. А, пистончета, я да видим и пистончета. Пистони имам ли? Би трябвало да имам много, защото много се нерва, като ги нямам. Добре. Рецепта за пистончета. Ще заложим. Давам само един-два примера, просто така. Да видите за какво иде реч. Айрон. Кобалстон. Нямам кобалстонника. Така, сега правиме. Изчистваме това и правим следващото. Айрон и така ли беше? Така. Инкодваме и правим така. Пистончо. Следващото ко беше обикновения двигател. Не тъй, бе. Копитно. Така. Агириан. Вей, само 20. Трябва да се научим да правим и макарки. Стъкло. Глас. И така. Примерно. Пръчки енкодваме.
Кодвам как се прави дървена такова, така. И сега как се прави, как беше, забравя го, двигателчето, енджина. 3, 1, 2 макарки. 3, стъкло, 2 макарки и тук е един гнасен пистон, май беше. Еми, сега пистон ли няма? Хоти, да, един пистон бе. Тъй. Така. Енкодвам как се прави редстоун двигател. И тия работи ги залагаме тук вътре. Виждате тия неща. И сега редстоун двигател по принцип нямам вътре. Тук ето той го изтривам. Ред и излиза, ето виждате, излиза крафт. И примерно направо казвам да и да направим два. И излиза колко да крафтнем. И казвам, например, 2, begin, чат, чат, чат и вече имам 2. Редстоун двигателя. Така. С това завършваме този туториал за аутокрафтинга. Надявам се ви е бил полезен, защото и за мене беше. Тук задължително се слага, ще сложа още някои от тези спомагателните, защото когато няма нещо не достига при крафта, тук се показва в този крафтинг монитор. Така. Смятам, че беше много полезна тази статия за мен, да нямам се и за вас. Тук пак енергия, йок! Те двете направо смучат и не знам какво правят. Идея си нямам. Там не мога да се справя с тия машини. Нещо, проблемацията е голяма. Тия съм ги справил между другото. Всичката енергия съм е насочил насам. И нищо не се случва. Просто изчезва енергията и това е. Това нещо беше 6000. Влези и пуснах един ферросор. И това е. И ферросора си седи, енергията свърши. 6000. За какво иде реч? Идея си няма. Както и да е. Да. Толкова по този епизод от мене. Добрата мултиструктура новата. Ето я. До нови срещи!